Симеон Узунов е на 27 години. Роден е с детска церебрална парализа, но цял живот се стреми да бъде самостоятелен. С подкрепата на семейството и приятелите си, Мони успява не само да завърши училище, а вече е горд и с магистърската си диплома от Висшето училище по сигурност и икономика в Пловдив. С дипломирането нямах проблеми. Господин Манов, още като му се обадих, веднага ма пре, вика, ти ще учиш при нас и ще бъдеш отличен студент. С отлична диплома по бизнес администрация, Мони получава шанс за старт в кариерата с новата си работа в администрацията на община Смолян. Казаха ми, че ми поставят задачи, ще ходя там и сега чакам да видя какви задачи ще ми поставят, за да мога да поработя колкото мога. Общината е наела общо 80 души с трайни увреждания по две програми, финансирани чрез Бюрото по труда. Повечето хора нямат квалификацията на Симеон Узунов, но им е намерена работа, съобразена с увреждането им. Имаме хора, които са хигиенисти по спортните обекти, спортна зала. Имаме хора, които са в кухните пратени, в детска млечна кухня, да помагат като помощни готвачи с приготвяне на храната. В детска градина имаме пратени хора. По селата имаме доста хора разпределени, тъй като и там има доста нуждаещи се. Осигурената заетост е за 2 години. Хората ще получават минимална работна заплата заедно с всички осигуровки. За Мони има нещо по-важно от стойността на заплатата. Удоволствие, защото ще работя, ще се срещам с нови хора. Разбира се, съм социален. Няма да съм вкъщи и там ще ходя. И така, ще изпитам удоволствие от хората и те от мене. Ще видят, че има хора, които, въпреки че са с увреждане, правят нещо, дори и не на пълен капацитет. А след края на програмата, Симеон Узунов е убеден, че ще продължи да работи, защото е уверен в способностите си.